онази необикновена нощ, в която се появи той. Само един неочакван гост е достатъчен, за да обърне всичко с краката нагоре. Извинете, господине, може ли да ви кажа нещо на семейство? И да предизвика невероятен хаос в иначе спокойното семейство. Не го слушай, не го слушай, ти не си геврек, не си геврек. Гледайте АЛП. Всеки делник от 15 и от 23 часа само по BTV Comedy. Гледай BTV Comedy и спечели! Спечели пътуване до увеселителен парк с BTV Comedy. From the глобалния лидер в развлекателните борби, Световната федерация по кетч представя Първична сила. Очаквани страхотно шоу. Ако искаш бой, ела да си го получиш. По-интересно не може да стане. Това ще бъде шоу, което никога няма да забравите. Не пропускайте екстремния, динамичен и напрегнат екшен в Първична сила всяка събота от 23 часа само по BTV Comedy. Presto, 31 декември, полнощ.
нахлуването е стресиращо. Стига! Казах, стига! Може, затвори вратата! Голото на тяло е моя свещена скъпоценност. А танците... Зачвам се, такива богата танцова. Звучи забавно. Крачка, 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 крачка. Ще почнем с нещо просто. Медитацията ми си ги са. На гости на третата планета. Всеки ден, 19. BTV Comedy. Е, добре. Лъжи. Не съм губила пръстена в никаква кола. Интереси. Плакати ми не трябват. Подмолни игри. Ангел съм. Само да застана. Любовни игри. Кой? Не му се вижда края. Те са края, деца. Айде, свалим края. Сте вечали повече. Всеки дом. 21.